имахме честта и удоволствието да посрещнем Карлос Насар на летище София. Жената, с която кореспондирам, си е изключила телефона. Все пак намерих мястото. 30-45 минути плюс-минус по-късно. С две думи, положението в момента, колата ми стана дрешник. В момента обърках така съвсем случайно пътя. Здравейте на всички! Добре дошли в Guided Travel Vlog номер 3. Този влог ще бъде заснет в рамките на няколко дни, понеже тази седмица е доста заета. Графика е пълен. Първия ангажимент през седмицата ми беше доста специален, освен че ми беше на рождения ден. С колегата Гайдар имахме честта и удоволствието да посрещнем Карлос Насар на летище София. Беше голяма емоция, имаше доста медии, от всякъде снимаха. Много се радвам, че точно нас извикаха. След това имах още един ангажимент в града. На следващия ден бяхме на кръщене. Сега тръгвам за град Оряхово. В момента е петък. Обаче има един проблем. Жената, с която кореспондирам, си е изключила телефона. Или е изключен телефона, нямам представа, но трябва да тръгвам, понеже е потвърден ангажимента и няма как. След това имаме едно извеждане в София пак в събота и след това последния ден от седмицата имаме пътуване до Димитровград. Така че, както казах, седмицата е доста заета, доста работна, аз така харесвам и общо взето това е. Да тръгваме за Оряхово, да търсим хора. И както виждате, в момента излизаме от другия изход на София, не тръгваме надолу по автомагистрала Тракия. Натръгваме по по-хубавата магистрала с по-малко неравности, в кавички, Хемос. И така. Сега пак ще има няколко забързани каданса до там, де. Няма да ви оставя без кадри, така че започваме с забързаните кадри. Ние май стигнахме в Оряхово, само че сега да видим първо, дали някой ще дигне пак на този номер. Това е много добре. И след адските мъки с намирането, все пак намерих мястото. 30-45 минути плюс-минус по-късно. Понеже имаше панаири в града и мястото, което трябваше да стигна, пътя минаваше през центъра и просто трябваше да се обиколя, само че понеже не познавам града, е потъмно и стана общо взето мармалат. Между другото, Оряхово ми изглежда като един доста хубав и китен град. Малко ме е яд, че не можах да дойда малко по-рано, понеже спах, все пак съм на работа и сега като се върна, няма 1-2 часа и пак трябва да ставам за работа, така че просто няма как. Наистина много ми се искаше да дойда да се разходя, но някой друг път. Това е за сега, прибираме се към София и утре пак. Айде, чао!
ангажимент номер 4, мисля, че вече е приключен. С колегата ходихме да свирим. Имаме една снимка заедно. Така че продължаваме. В момента имам до вечера имам и участие в една мехала, в която си ходя сега лятото. И вече следващия влог ще е от пътя и евентуално от ангажимента, ако има кадри, към Димитровград. Час номер 2 от деня. Тръгваме към кръчмата и ни звъннаха за след това да направим едно поздравче и до Нови Искър, така че след това ще ви водя и до Нови Искър, така че stay tuned. Айде! С две думи положението в момента, колата ми стана дрешни. Тръгваме към Нови Искър, пак с носията, така че хайде, да тръгваме! Мина си и този ангажимент. Месец си загубил единия кабел някъде. Имам предположение, че съм го забравил в Оряхово, но не съм сигурен, не мога да го намеря, но да се намеря някой друг. Понеже утре е неделя и малко ще е трудно с намирането на такава техника. Дано да успея. Ако не успея, ще се оправя по някакъв начин. Не, че не съм да се оправя. Така че това е за сега от Нови Искър. Приключваме ангажимента, пак казвам. И последният ангажимент за тази седмица е в Димитровград утре, така че аз прибирам да поспам малко и след това пътуваме до Димитровград. Хайде за сега, чао! Нов ден, в който сагата с кабела, който си мислих, че съм изгубил, е разрешена. Той е бил зад въпросната хладилна чанта, която виждате тук, но това не ми пречи да отида да си купя още един-два кабела 3, понеже намерих няколко магазина в София, които работят неделята от чудващо. Аз много се радвам за това нещо. И общо това е първо, минаваме през магазина да си купим кабели и после заминаваме директно за Димитровград, дано по магистрала Тракия да не са се случили катастрофи, катаклизми и така нататък. Силно се надявам, така че да тръгваме. Ами взехме кабела, заредихме догоре и сега тръгваме към меката на поп-фолка, а именно Димитровград. Значи пътуваме си към Димитровград. От моята страна няма почти никакво движение. От време на време е така, както е сега, отпред някакъв автобус. Тук там е някой друг камион, само че от другата страна, която е за де-факто за навръщане към София, е някакъв, не знам, много коли има. Много, откакто съм тръгнал от София, има страшно много коли. Имаше на две места тапи и направо не знам. Дано тогава да се освободи движението малко, че направо е нещо страшно. Аз не обичам много с толкова много коли заедно да пътувам, ама в крайна сметка пак няма как. И общо взето това е за сега. Давам и пак на забързания каданс. Значи то при мен, ако не се случи, няма при кого друг, разбирате ли, няма при кого. В момента обърках така съвсем случайно на пътя и сега продължих по магистралата. Тъкмо тръгнах да влизам към Димитровград, имаше някакво нещо разделително, изтаравах го и сега ще пътувам половин час повече, понеже магистралата, не знам, значи повечето магистрали в България са по
всякаква критика, но тази от магистрала Тракия надолу като тръгнеш и от двете страни са ти мантинели и по средата имаш мантинела и няма къде да обърнеш де факто. Значи след разклона за Димитровград, следващия разклон е на сигурно, значи точно сега ми го дава някъде на около половин час, най-вероятно след около 15 на минутки ще мога да се кача в обратната страна. Така че малко ще позакъснея с отиването към Димитровград, така да е с пристигането към Димитровград. Аз така или иначе съм се определил един час, в който трябва да пристигна, който е по принцип половин час преди този час, в който съм казал на хората, че ще пристигнат, така че общо това объркахме пътя, нали? Защото няма на кого друг да му се случи това. Значи хубавото е, че се прехвърлихме вече от другата страна на магистралата и ми пише, че остава 20 минути. Разклона не е било чак толкова далече, така че не е нещо толкова зомбиране. Стигнахме бързо, някъде за около 10 на минути. Разклона е бил за Харманли и за Симеоновград. Добре, че го има, защото иначе трябваше да обръщам най-вероятно много по-надолу. Така, след малко пристигаме в Димитровград след половин час закъснение, така че имаме един апел. Върнете старите капачки, защото с тия новите, или ако е настрани капачката, трябва да ми капе тук някъде, или трябва да ми е в носа, или пак трябва да се капе на някъде. Моля ви, не правете такива глупости повече с тия капачки. Това беше влога за тази седмица, след тази заря, която видяхте от Димитровград, последният ангажимент за тази седмица и така, stay tuned за още.